Да. Представяш ли? Не, много лошо, да. И сега се опитват всичко да го преправят на ново. Значи ти по съдийското метро... Так му дойдохме с нещо. Може би една година чисто ново. Чисто ново беше. Преди той не е имало да посади на метро. Възродили са го. Сега навсякъде искат да го направят. Ама... Тото и не искат да купаят надолу. Не знам защо. Не знам защо. Няма смисъл. Искат да го направят първо и те, пък после. Разбрали? Ама, като видях строят мост, минава и напред, добавите за някъде и там нататък ще върви. Няма място на това магистрала, това остава и... Не е толкова бърз фрилуей. Его той е бързаше пред мене. Той ли те мигаше? Не, той беше още пред мене. Мига на някакво си. Пак е пред мене. Сега е той мамина неправомерно. Майко, удобно ли ти? Нали ти е тясно? Как ще ми е тясно? Широко и широко. Ти е идеално човек. За дълъг път ти казвам. Home Depot. Тато. Той дед бяхме сега само нещо друго. На него трябва да има Walmart. Его Infinity къде продават, видя ли? Още един Target, майко. Best Buy. Той ред гони ми с електрониките, още един. Обаче, виж, не са много грамадни, пък всичко продават вътре. Абе, не са. И ти трябва. Не е малък той. CarMax. Виж ги къде са тук. Тия продават много коли. Той само много коли е там. Много магазини има, бе. Как виж, няма магазин? Да. Те по центъра леките стоки само. Правица бъда, да. Батко, я разтри следиш тук по врата. На какво искаш да го сваля? Не, разтриш. Не, да разтриш ти по врата. Не, само пуска. Кой е те лекичко? Те лекичко само ще бъде Golden Hand. Жал, явно си горяло. Кое? Много си горяло. Не е горяло, кое е горяло? Ето и страни, това